Победителка шампионка в категория до 50 кг Вилияна Йорданова от Дото Силистра. Айля Байрамлиева е сребърна медалистка. Последен финал при момичетата. Георгия Богословова от Дойча 2020 и Габриела Колева Аскен Стара Загора. Финал в категория над 50 кг. Победител Цветан Цветанов и Роша Белезник. Следваща среща Берай Хасан, Крум Хасково и Борис Георгиев, Аскен Стара Загора. След тях Иго Атанасов и Кагай Бургас и Денислав Стамов Дойче 2020 Ямбол. След това Крум Кръстен, Бойн Севлиево и Дани Костадинов, шампион Първомай. Победител Георги Христосов, Оками Ложо, Асеновград. За следваща среща да излизат Константин Тодоров